Почваме. Коментара за мача, победа в първия кръг. Да, и това е най-важното, но така мисля, че се получи отворен матч от двата отбора. Матч е изобил с голови ситуации. Наистина 2-1 е в наша полза, но така с оглед показването на Черноморец през второто пари нямаше да е незаслужено резултата да бъде и в тяхна полза. Но дълга подготовка. Първи матч, аз мисля, че не мога да съм недоволен от черата след като победихме отбора на Черноморец. Започваме с 3 точки, но така виждам доста проблеми в организацията на играта на нашия отбор. Едно, че с лека ръка изпускаме така доста добри голови положения, а и даваме доста възможности на противника да не прави такива пред вратата. Така че това са неща, върху които трябва да се работи, но най-важното, че стана един оспорван и динамичен матч. С наличния потенциал, възможно ли е Монтана да атакува първите места? Предварително не афиширате на всяка цена влизане в А-група, но като гледаме останалите отбори, Монтана при всички случаи може да се таксува като фаворит. Не, най-интересно е, че постоянното прави на нови отбори, когато дойде официален матч, ти виждаш с какво разполагаш. Значи, когато правиш нов отбор, подготовката нищо не означава. Контролните матчове също нищо не означават. Така че днешния матч аз виждам какво имаме като потенциал и съм сигурен, че може да играем по-добре. И съм сигурен, че това не е тавана на възможностите на Монтана. Също важи за Черноморец. Те събраха отбор в последния момент. Така че тези неща ще стават в движение, но най-важното е успоредно с това да се печелят и точки, защото тях пак няма кой да върне в края на първенството. Все пак разполагате ли с тези футболисти, които желаехте да имате през лятната пауза? Разбира се, това нещо стана, въпреки че в последния момент привякохме и Здравко Лазаров, и Валери Георгиев, и Миро Антонов. Това са някакви опитни футболисти, които видях, че трябва на този отбор. Така че с мачовете ние ще ставаме със сигурност по-добри и така важното е да вървим напред. Има ли поставена цел пред отбора А-група? Не е необходимо да поставя някой цел по простата причина, че когато сме се ангажирали така сериозни хора да ръководим този отбор, не е необходимо да афишираме цел. За сега трябва да тупаме необходимия брой точки, за да се държим в челото на таблицата и да се съобразяват всички отбори с нас. Това е първата и основна задача, а вече в края на първенството ще видим колко точки ще имаме и дали ще имаме промоция за група. Благодаря.